Търсите си програма, на която да се монтирате видеята и тя да е безплатна. DaVinci Resolve е вашия избор. Давам ви 3 причини защо да ползвате нея. Бърза и лесна навигация с много отворени панели, които са лесни за достъп и много функции, които ще ви помогнат да монтирате по-бързо. Имате интуитивен стъпков интерфейс, който ви е нареден точно по начина, по който се монтират видеа и филми, тъй като реално DaVinci Resolve се използва и за монтиране на филми. Не е нужно да свичваш между различни софтуери, за да направиш това, което искаш като визуални ефекти. Както е при Adobe Premiere Pro, трябва да смениш Premiere с After Effects и после да се върнеш в същата композиция, за да направиш един елементарен ефект. В DaVinci това можеш да го направиш в Fusion панела и то да изглежда много добре. Също така, самата програма е супер добре направена от към Color Correction и Color Grading. Имате адски голям аспект от това да си играете с цветовете на едно видео и контраст и всичко, което не ви харесва и искате да добавите, включително и ефекти. Независимо дали видеото ви е снимано в Log, Rec, LCLG профил, вие имате много голяма гама за работа върху него. Ако искате да виждате още такъв контент, не забравяйте да ни последвате.